А сега не към Австрия, а към летница, защото когато големите акции приключат, когато вотовете на недоверие отчумят, остават хората по места. Инспектор Димитър Димитров, началникът на полицейски участък в Летница, преди седмица там беше задържан след 3 дни на свобода, избягалия затворник Борис Иванов. Знаете, стотици служители на полицията, на жандармерията, от отряда за борба с тероризма, много техника бяха изпратени там, за да го заловят. Беглецът буквално беше взел за заложник жена от крайните къщи на града, а инспектор Димитров е именно човекът, който ги среща, докато патрулира цивилен в района. С него още тогава разговаря Мартин Георгиев. Сега ще говорим с инспектор Димитров не само за този случай, въпреки че той е сам по себе си достатъчно симптоматичен и показателен. Искаше ни се да чуем един човек от системата с 18 години работа в нея, а да поговорим за престъпността, която особено в някои населени места е истински терор, както и за мерките срещу нея в седмица, в която темата сигурност отново беше в фокуса на общественото внимание. Добро утро, господин Димитров. Надявам се, че ме чувате добре. Как сте? Добро утро, чувам ви добре. Добро утро на всички зрители. Отмина вече лудницата там по вашия край с издирването на беглеца. Кажете, кога разбрахте и как разбрахте, че един избягал затворник може да е на територията именно на вашия полицейски участък? Значи, още в петъка бяхме дигнати по тревога за това, че избягалият затворник се намира в района около селата Дренов, Александрово. И още тогава ние знаехме, че има избягал затворник и място там беше отцепено и заградено. А в Летница специално, че се намира, разбрахме в съботата. Знаехте ли тогава, че това е опасен човек? Някъде добят около 2,5. Разбрахте ли веднага, че това е опасен човек? Да, че е бягал вече веднъж? Да, информацията за това, за беглеца, беше разпространена своевременно между всички служители на полицията. И ние знаехме, че този човек какво е извършил преди, че преди е бягал от затвора, изнасилил е жена. Така че разполагахме с информация, че е опасен. Вярно ли е, инспектор Димитров, че 48 часа на практика вие не сте спал? От момента, в който сте разбрал, че някъде във вашия район може би има избягал беглец от закона? Да, вярно е това, но нямаше начин да се почива при положение, че опасен престъпник е в района и е застрашено спокойствието на гражданите. И не мога при това положение, примерно аз да се прибера и да почивам, след като той е в моя район. А иначе Летница е спокойно място, нали така? Други такива критични ситуации имали ли сте преди? Летница е сравнително спокойно място с малко престъпления и престъпленията са предимно дребни кражби. Нямаме такива сериозни престъпления, убийства, изнасилвания. Сравнително рядко са. Имали сме едно убийство при няколко години, но то се оказа там от съсед и сравнително бързо беше разкрито. И сравнително такива сложни случаи и ситуации не сме имали. Добре, кажете, когато разбрахте, че този човек може би е някъде там около вас, какви мерки взехте? И ще ви върна малко към самата история. Всъщност, вие ги срещате двамата, беглеца и неговата заложница на практика, докато патрулирате в цивилни дрехи, нали така? Да, аз извършвам служебните задължения в цивилни дрехи. Не го търсехте, следи от него, така ли? Ние търсихме следи от него, след като се получи информация, че е влизал в къща. Тази района около тази къща беше отцепен. Отделно беше отцепен по-голям район, на по-голяма дистанция, може би около километър или нещо такова. Понеже около района, където е отцепен около къща, имаше достатъчно хора и за претърсване, и за ограждане. Аз тръгнах между тези два отцепени района, за да обходя и да гледам за непознати хора. На мене ми беше предоставена повече свобода от ръководството, именно за това, че познавам хората в района.
познавате ги добре и можете да... Ще ви направи впечатление, ако някой непознат се така мутае наоколо. Да, точно по тази причина ми беше дадена тази свобода, защото познавам и като видя някой, знам дали е от района или не. Да, добре, вие ги срещате двамата. При този обход се стигна. Да, срещате ги двамата и жената, която е била на практика заложница, успява да ви даде знак, че не всичко е наред, след като беглеца обяснява, че става дума за любовна среща. Вие разбирате веднага, че не е нито любовна, нито пък е доброволна. Кажете, от къде взехте това самообладание да се направите, че нищо не сте разбрал, че нищо не се е случило, за да можете да вземете мерки, да сигнализирате, че избягалият затворник е там? Ами, значи, на момента всичко се преценява. Реших, че ако тръгна напред към тях, има голяма вероятност жената да бъде ударена или да пострада по някакъв начин. Ако бях тръгнал, можеше да се случи да я хване, да речем, за врата и да каже не приближаващия за кола. Да. Тогава какво става? Значи, в най-добрия случай можеше да я изостави и да побегне в високите треви, а още района не беше толкова сгъстен около мястото. Да. Затова аз прецених, че не мога да действам в случая и единственият начин беше да се поотдалеча и да разговарям по телефона така, че той да не ме вижда, да не ме чува и да информирам колегите за точното място, за да може да бъде заграден и да се предприемат мерки по заловенето и евентуално да, освободена жената, ако се може. Кажете как е тя сега, възстанови ли се вече след чока? Тя вероятно ви е изключително благодарна. Значи, първия ден, когато бяхме при нея вече след освобождаването, тя беше сравнително спокойна. Нямаше така много големи видими признаци, че е толкова стресирана. Но на следващия ден аз я виждах, ръцете и трепереха цялата, може би през съзнанието им преминава всичко какво се е случило и осъзнава тогава какво е можело да стане. Понеже всички осъзнаваме това, господин Димитров, понеже всички го осъзнаваме през последната седмица или откакто мина цялата тази история, сигурно много пъти си зададохте въпроса как така държавата е разрешила на един човек, който е бил вече на външен обект да работи, бягал е оттам преди време, като избягал е нападнал възрастна жена, изнасилил е, това е предишния случай. Задавахте ли си въпроса как държавата въобще му е разрешила втори път той да работи на такъв външен обект, втори път да избяга? И ако сте се питали отговор, намерихте ли на този въпрос? Звучи най-логичният в момент. Ако аз не мога да отговоря точно и конкретно на този въпрос, понеже това не е в нашите на полицията правомощия да решаваме има ли право, няма ли право, ако законите го позволяват. Даже не като полицай, като гражданин на републиката ви питам дали си задавахте този въпрос. Не смятам, че човек, който има толкова тежка присъда, трябва да бъде освобождаван на лек режим да работи. Добре, кажете вие от колко години сте в системата? Ако му остава, примерно, излежавя по-голяма част. Да. От 18 години съм в системата на МВР, преди това съм работил друга професия. Защо избрахте тази професия през последните 18 години? Защото смятам, че тази професия е престижна за обществото. Харесва ми да работя точно това нещо и по тази причина се насочих към тази професия. Някога искал ли сте да се откажете от нея? Защото, знаете, се говори, няма пари, няма достатъчно полиция, ефективността на полицията е ниска. Обикновено, когато говорим за полицията, говорим за проблеми някакви в системата. Ето и тази седмица имаше вот на недоверие, зачестиха случаите на бягства. По отношение на битовата престъпност също има цели райони буквално тероризирани. Не съм мислил да се отказвам и да напускам. Тая професия смятам, че ме удовлетворява. И
Сега не може от отделни случаи, заради отделни случаи човек да търси повод да напуска или да бяга. Смятам, че трябва човек, като е започнал една работа, да се изпълнява съвестно и да се изпълнява задълженията, за да може и обществото да се е спокойно. Да. И когато той се изпълнява съвестно задълженията, нещата върват. Съвет имате ли накратко, последен въпрос? Съвет към управляващите, към хората, които решават какво да се случва в тази система. Вие човека от полицейския участък в едно малко населено място в България. Съвет конкретен смятам, че трябва по-често да се доверяват на местните полицаи, които са в районите си, защото те си познават хората, те могат да насочват за евентуални извършители. Защото ако в едно малко населено място стане престъпление, колкото и добър полицай да дойде от друго място, той дори да знае как да поставя въпросите, как да следи за изражението на този, когото разпитва, за поведението му, той не е ли насочен от местния полицай, кой може да е евентуалният извършител, много трудно ще може и той с опита си да се свърши работата. Благодаря ви, повече доверие към полицаите по места. Това казва инспектор Димитър Димитров от участъка, полицейския участък в Летница.